Искате гладка подмладена кожа? Микронидлингът е вашият съюзник. Това е минимално инвазивна процедура, която стимулира производството на колаген и регенерацията на клетките, което води до видимо изсветляване на белези, свиване на пори и премахване на финни линии. По време на процедурата проникваме нежно на повърхността на кожата чрез микроигли. Използваме серуми, които успяват да проникнат в дълбочина благодарение на отворените микроканали. Процедурата е подходяща за хора с различни типове кожи, които търсят неинвазивен, но ефективен начин да подобрят състоянието на кожата си. След процедурата кожата може да бъде леко зачервена, но обикновено очумява за 24 до 48 часа. Избягва се излагане на слънце и задължително се използва крем с фактор 50. Препоръчват се между 3 и 6 процедури веднъж на 3-4 седмици. Процедурата не крие рискове, когато се изпълнява от квалифицирано лице. Затова ние от Импулс не препоръчваме да се извършва в домашни условия, защото това крие огромни рискове да си навредите.